Илон Мъск с библейските пророчества. Отговорът ще те изуми. I mean, with artificial intelligence, we are summoning the demon. You know all those stories where there's the guy with the pentagram and the holy water, and he's like, yeah, he's sure he can control the demon. Didn't work out. Доналд Тръмп спечели изборите в САЩ. Още преди победата си той се зарече да отмени указа за регулация на изкуствения интелект, подписан от Джо Байден през 2023 година, тъй като смята, че тези ограничения пречат на иновациите и икономическия растеж. Илон Мъск, най-богатият човек на света, стана дясна ръка на Тръмп, дарявайки $75 милиона на своята подкрепяща новия президент финансова група Америка Пек. След успеха на изборите Тръмп създаде ново министерство, което именно Мъск ще оглави – Министерство за правителствената ефективност. Doge, акроним, който не случайно съвпада с името на любимата криптовалута на Мъск – Dogecoin. Това показва бъдеще много по-насочено към изкуствения интелект и технологиите, отколкото може би сме смятали. В подкаста на Джо Роган, Илон Мъск заяви, че до 20 години на Земята ще има повече хуманоидни роботи, отколкото хора. Освен това, той открито обсъжда възможността за вечност, извън Бог и покаянието в Христа. I think we hang on to human-machine symbiosis through the long term. And then people may decide that they want to retain their biological self or not. You will be essentially snapshotted into a computer at any time. If your biological self dies, you could probably just upload into a new unit. Literally. Това развитие дава възможност за нов прочит на библейски текстове, които хилядолетия са озадачавали вярващите, като например този стих от книгата Откровение. През онези дни човеците ще потърсят смъртта, но никак няма да я намерят, и ще пожелаят да умрат, но смъртта ще побегне от тях. Neuralink, компания основана от Мъск, вече имплантира чипове в мозъците на хора, а самият милиардер споделя това относно развитието на проекта. Do you think there will be a world in the next couple of decades where it's hundreds of millions of people have Neuralinks? Yeah, if it's extremely safe and you can have superhuman abilities, and let's say you can upload your memories, then I think probably a lot of people would choose to have it. Библията говори за царство в последните дни преди второто пришествие на Христос, като комбинация от глинена кал и желязо, които не могат да се смесят. Потомците на Адам, направен от пръст, не могат и не трябва да стават подобни на машини, вместо на вечния Бог. Давайки допълнителна яснота за тези предстоящи дни, книгата Откровение говори за образ на Антихриста, наречен още звяр, който продумва и започва да диша, след което всички хора са заставени да му се поклонят. В контекста на последните събития, това изключително напомня за Singularity, моментът, в който изкуственият интелект ще постигне самосъзнание. Според Библията, тези, които приемат белега на този звяр, на дясната си ръка или на челото си, губят възможността си за изкупление. Тези, които не приемат белега, няма да имат възможност да купуват и продават, бидейки напълно изключени от световната икономика. Изглежда именно този доброволен отказ на трансхуманистите от Божия образ и покланяне пред зверовия образ ги отдалечава от човешката им същност, така че спасителната кръв на Исус да не може да ги изкупи, тъй като на кръста той умира като 100% Бог и 100% човек. Интересен факт е, че ако използваме гръцката система за гематрия, при която на всяка буква се преписва числова стойност, транслитерацията на Neuralink на гръцки дава сбор от 666. Именно това е числото на звяра, свързано с белега, описан в книгата Откровение. През 2022 година Илон Мъск сподели в социалните мрежи, че няма против да отиде в ада, след като по-голямата част от човечеството ще бъде именно там. Това обаче не трябва да се отнася за теб. Познай времената, в които живеем. Прочети сам тези текстове, потърси Бог и се покай в името на Господ Исус Христос за опрощение на греховете си. Така ти ще имаш вечност, но не като хуманоиден робот или транс човек, а като Божие дете.